Има и още един мотив. Все още хората от Столипиново да не са отишли до урните. Ние с оператора Добромир Иванов се разходихме из квартала. Следва репортажа. Един по-различен изборен ден за пловдивския квартал Столипиново. Емоциите от големия мюсюлмански празник Курбан Байрам сякаш изместват темата за предсрочния парламентарен вод. Но не съвсем. Даже не искам да ги видя. Защо? За какво ми са? Тези, които не искат да виждат Шукрю, са агитаторите, предлагащи пари за гласове на изборите. Гневен е, че всички политици обещавали, а накрая семейството му живеело все в същата мизерия. Вече тук хората не могат да ги вземат с пари. Никога. Те един път се лъжаха, втория път се лъжаха, третия път се лъжаха, петия път се лъжаха. Разбираш? И то на хората вече му описна. На 20 метра от магазина на Шукрю компания Роми твърдят, че организираният платен вод в Столипиново все още е на мода. Колко върват горе-долу, приятел? 20-30 лева, колко? 50 лева българите дават само. Човек, когато е гладен, не мисли за 4 години, не мисли за бъдещето. Човек, когато има нужда от 1 лев, не мисли даже за половин час не мисли. Аз имам нужда от 20-30 лева или от 50 лева, давам си гласа, взимам 50 лева, отивам пълна чанта от хранителния магазин, отивам и се зарадват децата. Организацията за изборите е създадена отдавна. Още преди седмица-две било платено на хората, които взели пари, за да продадат гласа си. По 20-30 лева предлагат на хората си се продават. Аз няма да си продавам никога. Аз работя за 400 лева. Ще работя цял живот да си гледам семейството. Празник и избори в едно за Столипиново. А накрая животът на ромите в квартала не се променя с нищо. Обединяват се в общото мнение жителите на квартала. Да живее България!